Вие македонците сте тъпат фалшива държава. Е, това си да. Да. Вие българите да. Какви сте? Много са. Готини. Ако искаш, ама вие сте готини. Знаеш ли за какво сте вие готини? Знаете много хубаво да го духате. Да го болтате. Ама вие ако искате, дай да те почнем война да видим коя държава ще спечели, бе, мърша. Вие нищо нямате, бе. На какво се държите там? Ние имаме Рад, ние имаме Александър Македонски, бате. Ние имаме Бойко Борисов, аре де. Вие нямате история, бе. Нямаме история. Държава. Фашизъм. Нацисти, бате, фашисти. Добре, брат. Кажи ми каква ви е историята, ай, започни от начало. Кога се историята ни е... Всички македонци я ебавате, майка ти я ебахте. Ебават майка ти в ръката. Кажи от началото до сега, да, кога е създадена? България. Коя година е създадена Македония? Майка ти е създадена в 2000 година, я ебая 100 000 македонци, направила такво животно като тебе. И настана България. И настана България. И така. Да. Ти дори не знаеш как да ми отговориш, брат. Кажи ми кога е създадена Македония, ай кажи. Година. Година искам да знам. Година. България кога е създадена? 681. Като да, фашистичка да. Държава. Каква държава ми говориш, бе, пич? 681, какъв фашизъм ми говориш? 681, за какъв фашизъм говорим? Па после стана фашизъм, бате, с Хитлер. Кога после, бе? Ти... Виж сега, брочет. Фани, вземе една пръчка. Ма голяма една голяма пръчка. Галя, чакай! Имате ли вие някой, който се казва Гоце в България? Как се казва Гоце? Имате ли някой човек, който се казва Гоце в България? Гоце, има ли българско име Гоце? Не, няма. Еми Гоце Дълчев, как е българин? Виж сега. Това, че от... Нали, едно време е станало, като сме били под българско, нали, там турско робство, когато, нали, турчин е взел българка и са чифтосали, са станали едни изроди, които в момента са се наричат македонци. Е, това си, вие сте изроди, вие сте просто някаква чифтоска от българи и турци. Ама не. Може, бате, ние сме и турци, и българи, ама българин няма Гоце, кой се казва. А вие какво имате? Ние имаме Гоце в Македония, 1 милион хора. Вие имате ли български херой? Какво да имаме български херой? Да. Като ние ще имаме Александър Македонски. Имаме Васил Левски, имаме Христо Ботев. Имало ли български цар там? Къде постигна българският цар? Стигна ли до Азия българският цар, до Индия да изтепа всички, да превземе? Чай малко, ти за коя година ми говориш? За кога ми говориш? Това ти говорим, когато били цари, когато се те пали така с копия, с мачери. Разбираш? Цар Симеон. Па той къде стигна цар Симеон? Къде стигна? До Азия ли стигна? Нашия македонски Александър стигна до Индия, всичко те пали. На три морета стигна ти някакъв шатър. Къде бе, три морета бе, така го те паше на Александър, той е български, така. Чути! И това ще от цар. Чакай. Ама Александър Македонски беше най-големия, бе, бъдте. И какво е направил Александър Македонски? Александър Македонски всичко побия. Кво? Давай, да чуя. Чак до Индия, до Азия, там стигна. Да, добре. Александър, той е македонски, е бил крал на Гърция, там на Едикос. Не. Нали така? Ай, добре, напиши в Google, бе, брат, напиши в Google. Александър Македонски, напиши в Google, айде. Не, па как може бе Александър Македонски да бъде гръб, когато бил македонски? Добре, напиши в Google, бе, брат, не ти указвам аз Google. Абе, аз може да напиша в Google, дека майка ти била македонка. Не може и Александър да бъде гъркин. Не, виж кой ти пратих, иди преводач и ето това го слагаш преводач. Ама, не може. Той е чист македонец. Ама ти не знаеш кога ти е създадена държавата. Абе, чакай! За цар Симеон, знаеш много работи добре, така ли? Еми да, знам, че е българин, който е един... Той къде стигна? Той на три морета, така? Да. Да. Дали той влезе в морето да се изкъпи? С неговата армия? Ми, де да знаме, брат, ако е мирише... Ами добро, сигурно влезе в морето, така ли?
Сигурно е везел от къде да знам, бе, то си никога пак, си види сега, когато влезе той в морето да си скъпи цар Симон с неговата армия, знаеш ли какво стана с, с них? Какво стана? Стана чисти македонци, айде ча.